Въобще няма да си губа времето, влизам в TikTok и попаднах на нещо ужасяващо. Не знам да има някой идиот, който да се върже. Няма ти губа времето, ще пусна видеото от другия телефон, ще го оставя на екрана да се посмеем малко двамата с теб и така. Нека започваме. Как може да го казва това толкова нагло и да рекламира толкова голям булшит? Не знам. Може да поръчаш на лично съобщение в Instagram. Ще получиш хранителен режим, който като гледам какви работи рекламират, не ми се мисли къв ще е, сигурно ще е само кисело млеко и картофи. Единственият начин да свършиш с това чудо. Тренировъчен план. Аз лично не бих се доверил на тренировъчен план от някой, който рекламира някакъв... Той обръч се казва Хулулу обръч. Как да свалим килограми за 20 дни? То може и за 4 дни да свалиш килограми. Абе, тотален булшит, отивам на следващото видео. Намерих го! Най-накрая го намерих! Билетът за перфектното лятно тяло. Сега можете да го получите само за 59,99. Може да поръчате на лично съобщение в Instagram. О, не. Надявам се поне малко да разбираш от фитнес, за да разбереш колко голям булшит е това. Буквално по-хубаво да на разходка, ще изгориш повече калории, отколкото да ходиш с това чудо напред и назад, цяло правиш секс. И как мога да толкова нагло и да лъжи хората? 100% те къде го рекламират, знаят за какво става въпрос. И какво е това? Само за 59,99. Не само, че е пълен булшит, ми е крайно неефективно кардио. Смисъл, това е просто някакво движение. Не знам вид кардио, който да е по-зле от това. Кратко прекъсване. Това ми е Инстаграма. Искам да станат поне 1000 последователи, така че отива и отговаря на всеки и всякакви въпроси, свързани с фитнес или каквото и да е. Така че да. Още не е късно да постигнете перфектното тяло за лятото. Покажа как. Лесен заключващ механизъм и нека тренировката започне. Само за 59,99 получавате този обръч, хранителен режим и тренировъчна програма от професионалист. А само сега напълно безплатно получавате и нашата книга "Свали килограми за 20 дни". Може да от професионалист. Още ли смяташ, че ходенето на фитнес е най-ефективният начин за отслабване? Да! Нека ти покажа как аз постигам резултати в домашни условия или в природата. Възползвай се още сега и ще получиш тренировъчен план и хранителен режим. Ужас. Свалила е тя. Она ми работа. Тук са точно 9 лева и 99 стотинки. А това тук са наднормено тегло, диабет, риск от някои видове рак, дихателни проблеми, сърдечни проблеми, проблеми с костите, ментални проблеми. Да продължавам. За да намалиш риска от тези неща, в момента струва само 9,99. Значи то като го гледам така, буквално ако съм там прего ще го изсипя директно. Моментално ще го изсипя. Мъртва тяга! Мисля, че това е достатъчно. Сега мисля да си изтрия TikTok и повече никога да не влизам. Ако си търсиш качествени хранителни добавки, които са доказани и не са подобен булшит, първият линк в описанието, код PARO10 за 10% отстъпка от Proof Nutrition. Смешното е, че тези продукти, които ги рекламират, даже безплатни да бяха, никога не бих си ги взел и никога не бих ги препоръчал на който и да е. По-хубаво си направете една разходка буквално. Няма да повярваш какво се случи. Тук що една жена ми писа преди няма и 5 минути, ще оставя съобщението тук, че е поръчвала обръч от нас. Това е продукт, който ние продаваме от известно време. И ми писа, че за една седмица е свалила 5 кг. Но не това е важното. Важното е, че доктори... То наистина би го изсипал с един хубав апъркът. Как може да са толкова антипатични и двамата обаче? Не само, че всеки един техен продукт е булшит и не става за нищо, ами колкото и да тренираш и колкото и кардио да правиш, без калориен дефицит няма как да отслабваш, което означава да приемаш по-малко калории, отколкото изразходваш. Това е доказано, това е
За 40 минути е сгорила 500 калории. Най-големия биес, който съм чувал. Хареси клипа, абонирай се, отново на Инстаграм. Чао!